Днес ще пробваме тази напитка на Крис. От Time час 2. Жълта напитка Манго Мейния с вкус на манго и маракуя. Activity Hack напитката е с добавен магнезий, за да подсилва тялото и ума по време на учене и работа. И погледнете само какъв уникален дизайн има тази напитка. А по-якото от дизайна – вкуса. Ево кафе реклама. Искам да видя дали тази ще е толкова добра, колкото другата. Не знам, защото другата беше средно, не беше най-доброто нещо, което съм пил, но това все пак мисля, че може да има вкус на фреш, затова ще го пробваме сега. Добре, не от тези гадните капачки. Йо, има вкус на фреш. Обаче с захар, обаче няма захар. Интересно е, ама... Много е приятно, това е приятно. Предното беше по-зле от това. Това го препоръчвам. Така че не мога да кажа нищо за това. Добре. Хубаво е. Има малък вкус на портокал. На портокал с много захар. Продължавам да я пия и чао за сега.